Съжалявам за това, хора, но здравейте всички. Аз съм Боби Чавков и в момента съм тук с котската 8. В момента ние сме братия близнаци. Да, ние сме братя близнаци. И сега ще слагим първи. Да, в момента, както виждате, имаме една лъжичка един момент. Първо трябва да изсипваме течното лепило. Това става бързо. Боби, още. Съжалявам, хората само че коце. В момента ми е котската 8. Съжалявам просто. Няма да ви кажем къде живеем. Линк в описанието на моя канал, Дядо Пипа и знаете. Да, и в линк в описанието и на моя канал. Оставете долу в коментарите какво искате и също така оставете няколко палец нагоре. Я абонираме. Сега Боби. Това е дядо. Един момент първо. Не, сега трябва да слагам пяната за бързане да ти почва. Един момент първо да ви покажа. Ей, това е как изглежда течно лепило. Да, течно бяло човешко лепило. Да. Чакай, ти са малко фото. И нека да почне. И да, в момента, както виждате, съжаляваме за тази кратка пауза. Вижте пяната за бръсене. Хайде, един момент. Добре, това е достатъчно. После ще сложим още. В момента бъркам. Боби, гледай, че ще я качиш горе. Да, знам. Нямаше да го. Няма на бръснене. Да, ето как изглежда това. Система за бръснене доста гнусто. Трябва да стане това нещо. Трябва да стане нещо. Трябва да стане това нещо такова. Нещо такова, новичко. Да, само че не ще го отсветиме. Ще сложим още малко, за да стане. Не, няма да го отсветявам, за да стане като другото. Добре. Ето още малко. В другия ще ви кажем как се отсветява. Това имаме боракс. Ето тук е боракс. Ей, това е как изглежда в момента, а това е боракс. Ето го. Само че ние вече разтворихме боракс във вода. И в момента... Внимателно, защото тук аз съм малко по-голям от Боби и аз съм по-свестен така. Съжалявам, но брат ми е на 9. Дай Боби, аз съм на 9. Ама аз 3 минути по-голям. Да, и почваме, давай. Бъркай бързо. Ма не, Боби, дигаш го нагоре, свали го, така. Извинявайте, че малко... Съжалявам, просто това е поне втория слайм и ми е трудно да запомня нещата. Аз не запомних. Така, Боби, бъркаш. Сега бъркай, може аз да побъркам, ти разбъркай това. Изложи топла вода. Топла вода трябва да сложи малко. Ама в това ли да сложиш? В тази чашка, където аз пих. Добре, един момент хора, ще бъде асистент. Ето, така изглежда. Трябва да се сгъсти. Така сложим малко вода. Ама да сипа ли боракса? Малко сложим, много малко вода. Но къде? Тук боракс, да. Нещо Боби ми дам на всеки че. Дядо, остави. Тук си е нормално. Не, то станала студена, а то не трябва да става студена. Още студена. На чайни лъжички. На чайни лъжички слагате топла вода. Нещо изписва, не знам защо ме изписва. Ето така трябва да стане. Ето вижте как е. Ето това в момента е една чайна лъжичка. Дай Бобиче. Ето така. Виждате изобщо. И ще слагам по-малко тук, въпреки колкото половин чайна лъжичка. Не, защото такава лъжичката е първата. Така, който да сложили боракс. Ето. И да, съжалявам за това, но камерата ни се втори. Ето. Да, готово е. Бъркай. Така. И започва да се сгъстява така, трябва да стане. Да, просто кажи ми кога ще сложа боракс. И може да започнем към боракса. Давай, слагай. Ама сложи я пълно тук за такова. Давай. Добре, тук. Линк в моя канал. Лайк, абонирайте, напишете в коментарите. Снимам през брат ми канал, че мога да няма материя. Слагай още. За това не се говори в момента. Вижте как ще почне да се сгъстява. По-добре да им покажеш. Да. Ако изобщо нещо
къщата. Да, Не питайте проблема После ще на брат покажем, ми. Писал, не питайте за проблема на брат ми. Да. Защото този проблем е много рядък. Не е рядък, много деца го имат. Различни видове. И така. Да, съжалявам, понякога забравяме нещо. Дава, Боби трябва да сложа боркс. Така в момента котата ще сложи малко борекс, но това е задължително да го направя. Така мога да направя камерата ми да ми работи по-добре. Така ще ви каза какъв е моят проблем. С говоренето и заедното носене. Други ме клип също така, може би се струва малко странно за мен, за такова дете. Изгледам точно един клип на Five Nights at Freddy's. Боби, сложиш си малко и готов ли си да бъркаш? Да, готов съм. Не, готов ли си да го мачкаш? Да. Не сложи още бъркс, а трябва... Не слагай бъркс. Да сложи толкова. Няма проблем. Сега го пипни да видиш дали е такъв. Лепка ли? Да, лепка, само че... Дай да сложим още. Вече имам цяло. Ето така слагаме. Така. Не мога да се занимавам. Не можем да се занимавам вече с този борък. За това се занимавам аз глупости, бати, тук 2 часа. Вижте. Момент. Май ще имаме нужда от тече да запълним. Не. Това слам ние. Това не е третия слайм. Другия слайм ще го направим по моя начин. Но и Боби трябва да дойде. Да, в момента е време да го мачкам. Мачкаш го. Как? Да го взема ли целия? Целият. Има го целия. Това не ми е първото нещо на света. В момента... Лепка ли? Ти как си мислиш? В момента само да ми мислите. Сега борък трябва да сложим още. Ето. Ето ми ръката. Ето, Боби, да се разпада. Залепна ми. Чакай, нищо. Това в ръцете можеш. Давай. Да го мачкам. Не, да аз го мачкам. Добре, аз в момента. Добре. Ръката ми. Вече почва да се оформят нашия слайм. Да, само че ако това бъде истински провал, просто да това трябва да ви такова да ви се използва. Боби. И преди ще трябва малко да пресъхне. Да become seed. Ай, become seed. Вижте колко. Вижте колко хубаво става. Сега просто имам проблем. Така, напишете в коментарите. Какъв клип да снимаме? Това беше от нас, вие бехте Скотската 8 и Божидар Чавков. Казва се Боби Чавков. Така знам, че е Боби Чавков, Боби, махни клипа. Добре, това е всичко от аз. Чао. Не, така. Къде? Удари го просто.